Интересни и редки монети и печати показва в експозицията си отделът по археология в Регионалният исторически музей в Добрич. В колекцията, която се попълва вече 7 десетилетия, имаме около 10 000 единици, но пред публика сме представили няколко стотин от най-представителните артефакти, коментира уредникът доктор Невян Митев. Посетителите могат да видят домонетни разплащателни слитъци, монети от антична Аполония, такива от епохата на Александър Велики, римски и византийски парични знаци. Особен интерес оправдано привличат образците на българското средновековно монетосечене, които са показани в експозицията. Представени са парични знаци на царете Теодор Светослав, Михаил III Шишман и на деспот Доброчица. При емисията на Теодор Светослав отпред е представен владетелят прав на среща, а от двете му страни е изписан надпис Светослав, цар българом, т.е. цар на българите. На реверса е изобразен Исус Христос, като от двете му страни има надписа Исус Христос, разбира се, съкратен. ИСХС. Монетата на Михаил Шишман на лицевата страна е изобразен владетелят на кон, съответно с съкръщение отново Михаил, цар Михаил, но опакото отново е изобразен Исус Христос. Посетителите могат да видят и средновековни оловни печати моливдовули. Дунавска България се създава в сърцето на Добруджа. Владетелите от Първото българско царство обаче не извършвали собствено монетосечене, но някои от тях, най-вече тези от втората половина на 9 и през 10 век, имат собствени печати. И именно един такъв печат, оловен печат, моливдовул на цар Симеон Велики, също може да бъде видян от посетителите. Любопитен за публиката факт е, че след завладяването на българските земи от османците, освен техни монети, в търговията масово са се използвали и европейски пари, обясни още доктор Невян Митев. В експозицията са изложени образци на сребърни талери и грошове, сечени в различни кралства и държави в Европа, както и османски акчета, алтъни и куруши.